По мои далечни спомени би се разменила за три по-малки. Тази би се разменила за 5, тази, тъй като е много пъстра, би се разменила за 10, тази примерно за 4. Още повече, че имаше и по-малки. Имаше едни черни малки. По-малки пастрачета, които също си заслужаваше да се оговори кое за колко се заменя. И всеки така. Значи играеше се последния начин. Всеки застава и избива. Значи слага се черта пред лимките и черта зад лимките. Започва се с хвърляне, който избие зад чертата няколко лимки, си ги прибира и те са му печалбата. Ако негово топче застане преди чертата, той го губи. Следващия се стреми хем да удари неговото топче, тата. Следващия, който е наред, се стреми да удари хем чуждото топче, да го избие и хем да удари няколко, които също да прибере. Това бяха простите правила на тази игра. Го играхме с дупка. Ето така. Примерно, първо хвърляне. Трябва добре да прецени човек движението и скоростта на топчето. Край е загубена. Зато и се избира равно място, без никакви препятствия, без камъчета и така. Да, но така е по-забавно, разбира се. Ето ви линките. Благодаря ви. Това е което мога да ви разкажа по спомен. От тук нататък се забавлявайте.